Хаосът в обществените медии в Полша продължи след като хората, започнали работа по време на предишния кабинет, отказаха да напуснат. Позицията на служителите подкрепят и от партията Право и справедливост. Много е важно Полша и Европа да видят, че няма консенсус сред полската общественост за авторитарните действия и методи, които Туск въвежда. Според неправителствени организации и експерти обаче е имало нужда от рукати в държавните медии. През последните години обществените медии се превърнаха в рупор на управляващото мнозинство с безпрецедентен мащаб. Това трябваше да се промени, но е съмнителен начинът, по който бяха въведени промените. От новия екип на обществената телевизия, който беше назначен през декември, обещаха да се водят от стандартите на журналистиката, но социалното разделение и липсата на пълен достъп до новите им работни места усложняват процеса. Потребно е робение нормалнего програму информационного. Необходимо е да има нормални новинарски емисии. Искаме обективна програма, която да показва обстановката на всички страни и да не е фокусирана само върху критиките срещу едни и подкрепата за други. Поддръжниците на Право и справедливост са против промените, въведени от новия премиер Доналд Туск, особено в обществените медии. Въпреки това, управляващата коалиция готви още мерки. В момента сме в процес на приемане на бюджета за годината и това е спешен въпрос. Има теми като увеличението на заплатите на учителите и, разбира се, въпросът за стабилизирането на ситуацията в медиите, които бяха превзети от Право и справедливост. Мненията за обществените медии са разделени и този конфликт почти сигурно ще завърши в съда. Някои от редакциите на обществената телевизия, като тази зад мен, остават затворени. Магдалена Ходовник, for Euronews, for Morsel.